What the fuck? Здравейте, отново сме тук в Испанското за пореден път, но може би един от последните, в които правим клипче тук. Искам да ядеш спагети с това на главата си. Така, искаме да интервюираме Жени, ела тук. Почне с някакви въпроси. Така, тъй като... Ела към мене. Не знам дали знаете, но днеска е тракийския празник, който в последствие става римски, се нарича Ваканали. Това е празник, в който всеки... Това е тук око ли? Това ми е окото. Окей. При което на този ден всеки човек трябва да пие и след това да прави любов, дива каквато му иска душата. И сега ще питаме Жени, какви са плановете ти за днес? Ами всеки случай не включват секси и пиене. Колко жалко, тя е някаква... Каква родоотстъпничка? Не глупци, това е друго. Атеист. Атеист. Добре, виж сега, ако не искаш да пиеш, в возата също се води алкохол, може да спиеш... Как се личи? Що? Защото в возата растат гърди. Да кажеш да имам трета? О май гад. По принцип всеки, който пие база има поне 3 гърди. Аха. Те затова свинете имат по Тричия 8. крак. Те затова свинете имат по 8, защото ги рънат с бузу. Много яко. Добре. Снимаме ли? Да. Опи. Опи. Здравейте. Така, не знам дали ме познавате, но аз съм облечен по най-новите модни тенденции за Бал 2012. И ученици пак да Ето, пипнем. от това ми е окото. Мигам. Единственият проблем на това облекло е, че трудно се яде. Не е невъзможно, но е трудно. Нали, имате няколко варианта. Единият е ето от тук. А другия е ето така. През окото. Така и пускате надолу и въпросът е, че трябва да го хванете с уста. Спагетки как хапваш? Абе, през дупките. Здравейте! Днес присъстваме на терапия лайв. Това вие може да се разпознаете в нашите персонажи, така че гледайте внимателно и слушайте за тяхните проблеми и начинът, по който да ги решите. Това е нашият психолог, това е нашият пациент днес. Здравей, пациент. Така, защо си дошла при нас? Не съм дошла при вас. Добре, кой те изпрати при нас? Едни хора с бели престилки бяха толкова мили. Обикновено хората с бели престилки са мили. Защо да пратиха тук? Нещо да сте направили? Бела някаква? Била? Само подпалих 2 къщи, ама в смисъл беше студено. И хората се сгряха вътре. Значи имаме пироман. Често срещано сред тинейджерите между 12 и 15 години. Вие на колко сте? 19 почти. Трябва да се запазва по-късно, нали, този навик. Значи ви било студено. Кой ме На хората им беше студено. Не на мен. за хората в момента? Какво? На топло. Вече. Къщите са. Какво? Отново са често срещано сред тинейджерите. Някакви проблеми в училище имате? Аз не ходя на училище. Продължава значи. Какво работите? С какво се занимавате в свободното си време, като явно е достъп като женчина, който е на училище? Събирам костенурги и воскам си кола по глава. Това е сериозен психически проблем. Не, хората си търсят такива хора. Защото Бори веднъж... Колко сега се притеснявам да кажа. Бори веднъж не е могла да унищожи своя костенурката си и аз отидох и помогнах. Софи. Здравей, Софи. Това е нашия така известен наркоман. Да, това е друг мой пациент, който има проблеми с хероина. То не може да си види лицето, защото има сенки. Ето така, и такива сенки има тук. То е толкова друсано, те почва да се разпада на следата. Но това се случва. Да нека поговорим за вашия проблем. Значи имате някакви сериозни психични отклонения. И трябва да се намерите хоби, например да готвите или да отглеждате цветя. Градина имате ли? Забраниха ми да пипам още предмети и неща, които подпалват къщата.
Това е сериозно. Вероятно може да имате магазин за плюшени играчки. Айде, няма да ми решите проблемите, само не питате дали имам проблеми. Вие явно имате доста проблеми, за да сте тук. Ами съветвам ви да си намерите приятел, с който да губите малко време. Искаш ли да съм приятел? Не, аз съм сериозна връзка в момента, просто... Ето пациент ела насам. Айде да направим място за друга пациент. Имам още един пациент. Дали това да се получим преглед? Това е нашия друг пациент. Защо се душата при нас? Аз съм нормални клиенти. Аз имам проблем с сексуалния тормоз към други хора. Да, тя в принцип обича садомазо. Ако черно не сте гледали... Може ли това да ми е хобито? Може ли? Садомазо? Да, може ли това да ми е хобито? Не ми е хобито. Не, твоите си проблема, аз не искам за хобито. Андрей! Ами да, значи това са две момичета, които обичат как да го кажа, да малтретират мъже сексуално. Случайно, ако влезете в сайта sadomazo.com, ще видите пациент номер 2 на началната страница. Тя е доста известна с прякора си дивата котка. Използва камшици, шипове, гребла, вили, Гребла. мутики, понякога ножове използва. Това да ми е хобито. Сабя. Какво правиш с сабята? Познай какво правя с сабята. Мушкаш я. Има повече проблеми от мен. Да, използват такива строителни чукове за бой по черепа. Бой по черепа. Пациентка да избяга пациентка. Избяга. Но нека не забравяме, че някои хора наистина се възбуждат от това нещо, да пациент номер 3 изтръгва. Не е доволна от терапия. Някои хора наистина се възбуждат от това да бъдат бити, горени. Аз мисля, че не съм за тук. Съжалявам, но имам нужда аз от психиатър.